И айде така в понеделник да започнем седмицата с преговор на една от темите, за които често ме питате вие собствениците. Крис, трябва ли да се прави адаптация след като е сменено маслото на скоростната кутия? Нека не слушаме Крис и да се влияем от неговото мнение. Нека видим какво е написано в оригиналната програма. Ето това оригиналната програма, съответно виждаме кога трябва да се прави адаптация на нашата скоростна кутия. В момента сме с един тип троник, казва се в процедурата, тази стъпка трябва да бъде направена, когато е заменен мехатроника, когато има оплаквания от клиента за неравномерно превключване на предавките, когато се сменя маслото на кутията или когато са правени ремонти на съединителите. Една процедура, която изключително често се пропуска. По две причини. Първата причина е липсата на диагностични инструменти и съответно знания, че това нещо трябва да се прави. Втората причина. Дори и сервиза да знае, много често предпочита просто набързо да минават колите и да не отделя време за такива маловажни работи. Защото, каквото и да си говорим, след като се смени маслото, това е една процедура, която забавя колата с още поне между 20 и 1 час като време траене. И тук някои колеги си казват, за какво да отделям тези 20 минути или този час за тази преадаптация. И нека преговорим защо е важно за кутиите всъщност да се правят тези адаптации при смяна на масло. Смяната на масло сама по себе си е един интервал, който приключва един цикъл, който е започнат с новото масло. Смята се, че на този цикъл съответно трябва да се рефрешнат всички стойности, за да може съединителите да работят с моментните стойности на износване. Така мехатроника знае как да ги управлява по най-добрия начин, съответно удължава техния живот и не създава и не иска овър от тях предвид моментното им състояние. Идеята е такава, че съединителите с времето, с километрите се износват. Когато няма адекватен елемент, който да каже цикъла от една смяна на масло до друга смяна на масло, приключва тук, съответно адаптираме съединителите, няма и как кутията да разбере, съответно командва съединителите по начин, по който не е адекватен за техното износване, доизносва ги още повече, след това започвате да усещате проблеми в кутията, неравномерно превключване. Не случайно имаме ето тази стъпка с оплакването на клиента от твърдо превключване на предавките. Нещо, което съответно и производителите са видяли, че е проблем, така че общо взето, кога трябва да правим адаптация на скоростната кутия, всеки път, когато заменяме маслото. Препоръчвам горещо да използвате оригинални консумативи. Защо? Защото вътре има силиконова добавка, както сме говорили много често, и съответно фрикционния материал, който се отделя в процеса на износване на тези съединители, се улавя от тази силиконова добавка и се сваля. Целта е да стои долу в картера, близко около филтъра и да не циркулира по така или иначе фината механика, която е в нашата кутия. Така че използвайте оригинални консумативи, използвайте сервизи, които знаят какво правят, няма да ги мързи да отделят време, т.е. оценили си услугата достатъчно високо, съответно ще минат през всички стъпки и ще се погрижат по най-добрия начин за вашата кутия. Истината е, че ако сега обърнете време и внимание, в бъдещ период до следващата смяна най-вероятно няма да имате проблем. И така, всяка следваща смяна.
Надявам се, че това видео е било полезно. Ако е така и ако търсиш още полезни съвети, цъкни линка по-горе, сподели, нека стигне до повече колеги и собственици, нека сме по-адекватни в услугата, която използваме като клиенти и услугата, която предлагаме като сервизи.